Влад Пашов. Историческият път на бялото братство през вековете. Книга 6. -та. Западната езотерична традиция Християнството като окултна школа Издателство Вир 2006 г. Деянията на Апостолите. Книга на Осъзнаване. Деянията на апостолите Книгата Деянията на апостолите е написана от Евангелист Лука, и в нея той се обръща към Теофил, т.е. към Божия приятел. Но има голяма разлика между Евангелието на Лука и Деянията на апостолите. Те имат съвсем различен стил. На първо място деянията на апостолите ни разказват за първите стъпки на новото учение, което навлиза в света. Когато минаваме от Евангелията към деянията, ние слизаме от едно божествено свръхравнище до това на човешките събития. Но това слизане е същевременно и възлизане. Евангелията описват великия процес на въплатяването на едно велико божествено същество – което слиза на земята и се вживява в човечеството, слизайки все по-дълбоко съдбите на земната телесност. Деянията на апостолите ни показват стадия, където този процес на въплатяване навлиза в действителен смисъл в историята. Човекоставането на Христа е последвано от историзирането на Христовия импулс. Историята е една важна тайна. Изживяването на историята предполага от човека определена зрялост и укрепналост на вътрешната самостоятелност. Детето не може да изживее историята. То живее в приказката и сказанието, които и двете още плуват над земята, както и самата душа на детето. За да изживее човек, действително историята и с това да стъпи на земята, той трябва вече да е намерил себе си и да е стигнал напълно на земята. Погрешно е да се считат Евангелията за исторически описания в обикновен смисъл. Колкото повече те са били схващани биографично-исторически, толкова повече са били криво разбрани и изгубени. По своята същност те са свръхисторически. Те описват това, което действително е станало, обаче те описват един процес, който става между небето и земята, и едва в неговия краен резултат е неговото стигане до земната почва. Едва там, където в Евангелията е описана глогота, тези евангелия започват да навлизат от свръх историческата област в историята. Ето защо евангелията имат нещо, което ги прави да бъдат сравнявани с приказките и митовете. Но те превъзхождат всички приказки и митове, а също и всички свещени писания, които човечеството притежава, чрез това, че не остават да плуват между небето и земята, а се стремят да слязат надолу, докато най-после стигнат на земята. Евангелията слизат от небето на земята. Откровението отново се възнася от земята към небето. Преходът е образуван от света на деянията на апостолите. Тук небето прониква земята, а това именно съставя същността на историята. Деянията на апостолите описват земята все повече проникната от небето. Старият завет ни описва историята на човечеството. Ние виждаме как на земята човечеството все повече изразходва старото Божие наследство. Проникването на земята от небето става обект на все по-голям копнеж, но то е още предстоящо. Евангелията рисуват идването на небето на земята. Най-после деянията на апостолите описват земята, все повече проникната от небето. Тук виждаме да се редуват три кръга, които в известно отношение са изпълнени с подобни закони на формиране. Първо, имаме животът на народа с неговите 12 колена което е последвано от живота на Исуса в кръга на 12 апостоли и най-после животът на църквата, която според откровението на Йоанна в едно първично явление се състои от 12 пъти по 12 хиляди души. Три различни живота се редуват един след друг, от които нито един, даже и средният, не са просто човешки. Тези три живота са свързани помежду си, чрез изобилието от отражения и повторения на едно по-високо поле. В началото на всеки един от тези кръгове стои избиването на децата. Там, където започва да се развива животът на народа, става избиване на децата по заповед на фараона на Египет, от което избиване е избавен Мойсей началото на Евангелието стои избиването на децата по заповед на Ирода в Витлеем. На третата степен на това отговарят гоненията на християните, чието начало самата книга Деяния на апостолите описва. Наред с юдеите, които убиват с камъни Стефана, отново има един Ирод, който посяга на младия живот на църквата чрез Обезглавяването на по-стария апостол Яков. За деянията на апостолите добиваме един важен ключ, когато ги разгледаме като описание на един живот от по-висше естество. Това не е животът на едно отделно същество, а на една общност. Но тук не се описва, както в Стария завет, една общност, свързана чрез кръвта а една общност, свързана чрез духа. Старият завет е народен, а на това в деянията на апостолите отговаря човечеството. Ние виждаме народите на човечеството като членове на тялото на съществото, чието живот ни се описва. В началото на Евангелията стои разказът за Рождество Христово на него в деянията на апостолите отговаря възнесението и слизането на Светия Дух на Петдесетницата. Това е рожденият час на съществото, за чието живот се разказва в деянията на апостолите. Тези две рождествени тайни са родствени по един по-висш начин. Има още много отношения на Евангелията с деянията на апостолите, за които няма да се спирам. Важно е да открием в деянията на апостолите все повече описанието на един живот, който навсякъде е проникнат от светлинните лъчи на живота на Исуса Христа. Представата, която хората имат за първичното християнство, е едностранчива и в повечето случаи се има предвид римското християнство, създадено в катакомбите. Но наред с него има много други течения на християнството между народа, с които християнството се свързва в различните области на земята. Така гръцкото християнство се различава от римското. Истинският характер на първичното християнство е неговата всеобгръщаща народите широта. Широтата на първичното християнство действително е направило света по-голям. Това е една вътрешна широта, която оставя да съществуват големите различия на народите и въпреки това ги обгръща чрез това, че в най-различните течения на човечеството проникваше ферментът на Христовия импулс, предизвиквайки навсякъде един пъстър образ и голямо богатство. Деянията на апостолите ни предлагат всичко, което е необходимо, за да се стигне до един възглед. За световна широта на световното християнство. Това писание ни показва най-различните извори и места, от които са бликнали реките, които после са се разпределяли по народите и континентите. Необходимо е да се обърне внимание на това, че състава на лицата, които носят описаните събития в началото на деянията на апостолите, е напълно различен от тези в края. Тези, които в началото стоят на преден план, напускат един след друг сцената. Но това не е истинско изчезване, а всъщност раждането на едно особено течение, начало на което стои дадено лице. Погледнато изцяло, Деянията на апостолите поемат пътя на Петра към Павла. От средата на книгата нататък Петър вече не се споменава, след като в началото той е личността, която е на преден план. Неговото замлъкване в описанията означава раждането на Петровото християнство в Рим. Пътят от Петър към Павел, който определя в общи черти, строежа на деянията на апостолите означава в много отношения израстването на християнството до неговата универсалност. Петър е представител на едно течение, между много други, подобно на Яков и Йоан и много други. Напротив, Павел е въобще представител на универсалното християнство. Ние знаем, че Йоанн е развивал своята дейност в Ефес а Петър своята в Рим. В тези два клона имаме изтокът и западът на първичното християнство. Обаче Павел е действал както заедно с Йоанна в Ефес, така и в Рим с Петър. Той е като свързващо звено между различните индивидуално отцветени провинции на първичното християнство. Ако Петдесетница е рожденият част на Петровото християнство, то Дамаск е този на Павловото християнство. Душевното съдържание на Петра след пробуждането в утрото на Петдесетница трябва да е бил първият спомен за всичко, което е проспал от Гецимания на сам. Той се пробужда в самия себе си, обаче елементът, в който Павел проглежда след Дамаск, няма нищо общо с неговото лично същество, с неговото лично минало. Той не беше видял Исуса от Назарет с физическите си очи. Това е нещо коренно ново и свръхлично, което той приема сега в себе си. До тогава той беше един личен човек, затворен в света на земните възприятия на сетивата. След случката пред Дамаск, той престава да бъде такъв. За него физическият свят става прозрачен и той вижда фетерния свят. В тази сфера от светлина, намираща се зад стената на земното, той вижда образа на Христа. Изживяването пред Дамаск е един космически факт. Той преминава от изживяването на Божественото в собствената душа, към изживяването на Божественото, което отново започва да оживява в природата. Павел вижда Христа като Господар на стихиите и още от самото начало приема поръчението, което му позволява да преброди най-голямата ширина на земния свят. Между Педесетница и Дамаск стои едно трето изживяване мъченичеството на Стефан. Това изживяване служи за един чудесен мост между изживяването на Петра и това на Павла. Тук ще обърна внимание само на една страна на това събитие. Силите, които оживяват душата на Петър, чрез изживяването на Петдесетница са такива, каквито човечеството е притежавало още в древни времена. Чудото на езиците – Предимно е възобновяване на магическата сила на Словото, която са владеели до висока степен египтяните. Поради това и по-късно Павел се е изказвал върху говоренето на езиците в църквите с известни ограничения. Той може да вижда някаква стойност в това говорене, само когато несъзнателността, свързана с него, може да бъде допълнена било чрез самият говорещ на различни езици, е бил в състояние да преведе на ясния език на мисълта казаното, преди това от него, в понижено съзнание. Или някой друг от присъстващите, който имал способността да го изтълкува. Павел беше писал после до коринтяните, че самият той не желая да си служи с говоренето на езици, въпреки че има способността да го прави. Петър и чудото на езиците на Петдесетница са доказателство за широкия замах, който Първичното християнство е притежавало, даже и по отношение на силите на миналото. От това се вижда, че Старото трябва да живее по-нататък в Новото и да бъде подкрепено в светлината на Новото. Върху възраждането на старите екстатични душевни сили на Петър стои у Павел, добиването на една бъдеща духовна способност. Виждането, което се роди у Павел пред Дамаск, беше една предварителна проява на една сила, която човечеството ще добие в големи размери едва в бъдеще. Павловото виждане пред Дамаск е било една предтеча на едно ново етерно ясновидство, в което човечеството ще навлезе в близко бъдеще, след като е изгубило последните останки от старите ясновидски дарви. Между Петър, в когато оживяват силите на миналото, и Павел, в когато се пробуждат силите на бъдещето, стои Стефан като истински носител на присъстващия тогава дух. Голямото впечатление, което се излъчва от него и което довежда противниците му до побесняване, е било това, че в него човешкият идеал е бил проявен напълно в своето съвършенство и в такъв вид стоял пред хората. Това ще рече, че когато противниците го гледали, Виждали лицето му да свети като лице на ангел? Тогава в него се е проявявала Божествената същност на човека и квинтесенцията на гръцката култура. Развитие на истинската човечност е намерила тук своето осъществяване. В своите скулптурни работи гърците са изобразявали човешката форма, за да добият чрез това, Представа за боговете. Тук, в случая, един човек постига чрез чиста човечност да бъде образ на едно ангелско същество и да излъчва от себе си ангелската същност. Порождение Стефан е бил юдейн, но произхождал от гръцките области. Неговият майчин език трябва да е бил гръцкият, както и неговото име, което означава венец или корона. Това, което гърците искаха да изразят, като ознаменуваха повишената човечност на победителя, чрез увенчаване с венец, тук е осъществено по вътрешен начин. В троичността на основните събития, Петдесетница, смъртта на Стефан и изживяването на Павел пред Дамаск, става видим основният строеж на деянията на апостолите. Първите три от четирите големи деяния се изживяват в тези три събития. Не трябва да се мисли, че апостолите са тръгнали по света като апостоли веднага след изживяването на Петдесетница. Първият ласък за мисионерска дейност е създаден не от небесното събитие, а от тежката съдба. След смъртта на Стефан за пръв път тръгват по-голям брой хора, за да разнесат Евангелието по света и ние виждаме Петър да остава в Ерусалим повече от 10 години след събитието на Петдесетница, преди да тръгне по света като апостол. Събитието на освобождаването на Петър от тъмницата, за което се разказва в 12 глава, става през 44 година. За първия раздел на деянията на апостолите ни се описват възнесението и слизането на Светия Дух. Във втория раздел се описва убиването на Стефан и на Стария Яков и началото на гонението, което става причина апостолите постепенно да се пръснат по света. Третият раздел на деянията на апостолите е най-обширен. Тук ръководните личности преминават през свое вътрешно преобразяване. И всички тези съдби на преобразяване се групират около великото събитие на преобразяването пред Дамаск. Има някои сцени, които деянията често повтарят. Такова е събитието пред Дамаск, за което се споменава три пъти в деянията на апостолите. Първо го намираме в 9 глава като част от едно продължаващо събитие, което самата книга излага. Но след това Павел го споменава още два пъти в своите речи. Първото истинско описание се намира в третата част на деянията на апостолите. Двете повторения се намират в четвъртата част. Друго едно събитие, което е описано два пъти в големи подробности, е видението, което Петър е имал в Попия. И което го подготвя за неговата среща с римския управител Корнилий от Кесария. То принадлежи към вътрешните преобразявания, през които Петър трябваше да мине. Интересно е, че решаващите промени в душата на Петър започват едва след изживяването на Павел пред Дамаск. Неговото пробуждане е започнало още на Петдесетница, но още не е напълно преобразен. Отначало той е несамостоятелен и затова го виждаме да върши своите дела заедно с Йоан. Едва след изживяването на Павел пред Дамаск, Петър намира вече пътя на своята самостоятелна дейност. Между Петър и Павел е имало много добри отношения. Отначало Павел не намира никакво разбиране от страна на Петър и апостолите. Изцелението на Еней, и Възкресението на Тавита са първите деяния, които Петър извършва напълно самостоятелно. След това е срещата с Корнилии. С това той отстъпва по юдейския закон, като влиза в дома на римлянина. И той пръв скъсва с приетото до тогава правило, че пътят на християнството трябва да води през юдейството. Петър покръства хората на Корнилий. След като веднъж събитието пред Дамаск беше станало, навсякъде рамките на юдейството стават вече тесни за християнството. Универсализмът на християнството се пробива път, като самите ръководни личности надрастват границите на наследствения духовен живот Заключението на вътрешното освобождаване, което Петър намира, е отбелязано от Неговото освобождаване от тъмницата чрез Ангела, за което се разказва в 12 глава. 12 глава е важна с това, че по времето, което описва, стават важни събития. По това време, през 1944 година, настъпва голям глад. Избухва бунт в течение на който Ирод заповядва да обезглавят Якова, брата на Йоанна. Това е било през страстната седмица, може би на страстен петък, когато апостолите и общността били вглъбени в спомена за смъртта на Христа. Скръпта за Христа била повишена чрез една настояща скръп. Не само това, но Ирод заповядва да хвърлят Петра в тъмница. Това е било на същия страстен петък преди събота. През нощта срещу Възкресение общността е била събрана в дома на майката на Марко. Това събитие през нощта на Възкресение е било с разнообразно съдържание радостта за Възкресението се примесва с тъгата за смъртта на Якова и грижата за съдбата на Петра. Там са присъствали и Павел и Варнава, които са били дошли от Антиохия, за да донесат на общността събраните от север дарове за смягчаване на неволята на своите събратя. Рано на Възкресение Петър, освободен по чудотворен начин от тамницата, влиза в събранието. Това повдига духа на общността и те се радват в утрото на Възкресението. От блясъка от изживяването с Ангела, което Петър е имал, преминава сега върху всички. Тук е и младият Марко. От всичко, което става наоколо, в неговата душа става голямо преобразяване. Предполага се, че и Петър след това е напуснал Иерусалим, след Апостолския събор, за което се говори в 12 глава, и е заминал за Рим. Така освобождаването от външната тъмница е било едно освобождаване и на вътрешен план от традицията, която постоянно го потискала. По това време Павел и е върнава. Са се били върнали вече от своето първо пътуване и сега трябва да се реши въпроса дали езичниците, които приемат християнството, трябва да преминат през юдейството или не. Петър беше решил вече този въпрос за себе си с случая с Корнилии. След него цялото апостолско събрание трябваше да се справи с този въпрос за да не пречат на световната широта, която първоначално християнството трябваше да добие и за което ратуваше Павел. В третата част на деянията на апостолите е поместено само първото пътешествие на Павел. По това време вече той е действал мощно като апостол на народите, но същевременно в него завършва развитието, което беше получило такъв мощен тласък при случката пред Дамаск. За второто пътешествие на Павел говори четвъртата част от деянията на апостолите. Там се описва, че Павел преминал от Азия в Европа, 16 глава. С това му се отваря път към човечеството. Раздаването на духа на човечеството започва там, когато Павел идва в Солон и Атина и започва да се намесва в европейските съдби. Четвъртото пътешествие на Павел отново има повече съдбоносен характер, подобно на първото. Обаче той прави това пътешествие не по собствена инициатива, а като пленник, когато водят при Цезаря в Рим. Пътешествията на Апостол Павел В Апостол Павел се сливат трите велики течения на тогавашното културно човечество. Езотеричното юдейство ни дава неговия духовен происход. Той носи в себе си и гръцката култура по майка, и гръцкият език му е бил матерен. От баща си той притежавал римско гражданство. Сливането на юдейското, гръцкото и римското естество е станало още от начало в него. И затова в посланията като фокус на неговата дейност стават Ерусалим, Атина и Рим. Изживяването на Павел пред Дамаск е пробуждане на неговото духовно съзнание, пробуждане на свръхсъзнанието в него с помощта на което той е влиза във връзка с Христа, който му се явява от етерния свят. Още преди тази среща, той с пълна отдаденост е търсил връзка с Христа, защото от езотеричното юдейство той е знаел, че Христос трябва да дойде, но той не вярвал, че Христос вече е слязал на земята, а считал, че той се намира още в духовния свят. Търсил го е там, където го е учила школата, към която е принадлежал. И затова не е вярвал, че той вече е слязал на земята. Затова можем да кажем, че в известно отношение той е бил слепороден, който не можеше да види Христа там, където Той действително се намираше. Павел е бил един от най-образованите хора на времето си. В родния си град Таре той е получил както гръцка култура, така и обучение по неговата бащина религия, а пред Дамаск Павел изпитал великото изцеление на сляпо родение. Очите му бяха отворени за духовната сфера на земята, в която Христос действаше. Фактът, че на Павел бяха отворени очите за сферата, в която действаше Христос, това е било в зависимост от неговата работа в миналото прераждане и на неговите всеотдайни усилия, които той беше положил в школата на фарисеите, където търсил Христа в духовния свят. Штайнер казва, че изживяването на Павел пред Дамаск е като обръщане на това, което Моисей изживяваше пред горящата капина. От Моисея изхожда едно течение, което трябваше все повече да откъсне хората от сферата на старото свръхсетивно изживяване. С закона записан на каменните плочи, пред душата на човечеството все повече се спускаше завесата на прозрачния етерен свят. Завесата на храма беше основният символ на юдейската същина, вливаща се в фарисейството. Една загадъчна сцена, с която завършва съдбата на Моисея, изтъква по особен начин това. В 20 глава от четвъртата книга на Моисея се разказва, че по заповед на Бога Моисей ударил стоягата си скалата и от нея бликнала вода. Моисей е послушал една Божия заповед. Въпреки това, след сцената на бликването на водата от скалите и на отоляването на жаждата на всички, следват непосредствено думите. Господ рече на Моисея и на Арона. За това, защото не повярвахте в мене, не ще заведете еврейския народ в страната, която му давам. Стихове 11 и 12 Защо Мойсей не може да влезе в обетованата земя? Защото за него скалата беше станала вече прозрачна. Противоположно на Моисея, в резултат на изживяването пред Дамаск, Павел може да каже Те пиха от духовната скала, която беше Христос. Първо послание към Коринтяните 10.4 за Павел каменната скала на земята беше станала прозрачна. Завесата се беше раздрала пред очите му. Така мисията на Моисей, който донесе закона на каменните плочи и заповедта да укачат завесата на храма, се завършва и намира своето обръщане в изживяването на Павел. От четирите пътешествия на Павел, първите две започват – с пътуване по море, а останалите той извършва по суша. Двете средни пътувания са неговите същински пътувания на апостола. При първото пътуване той имал да разреши своята собствена съдба. При четвъртото пътуване той е пленник и става ясно, че духовният свят иска да говори вече не само чрез неговото слово, но и чрез неговата съдба. При своето първо пътуване Павел всъщност е бил като един предружител на Върнава. И тогава той минава през такива съдбини, които още веднъж извикват пред душата му неговия собствен път. В Кипър пред губернатора Сергия Павла трябваше да се срещне с мага Елима. Елима беше ослепен и трябвало да протяга ръка към някого, който да го води, също както трябваше да прави Павел това пред Дамаск. Там, където се описва, че той стои пред губернатора, деянията на апостолите споменават за пръв път, че той носи не само еврейското име Савел, но и гръцкото име Павел, като че Сергия Павла стоял пред него като един вид огледален образ – чрез когато той трябвало да познае самия себе си. Скоро след това, той държал в Антиохия, в Мала Азия, една проповед, с която говори за един образ от Стария Завет, който носи същото име като неговото, за цар Саул, произхождаш както и самият той от Вениаминовото коляно. Това е също едно указание, че това негово пътуване е придружено от развитието на неговата лична душа, благодарение на което Павел намира напълно себе си. В края на пътуването, в Листра, Павел е бит с камъни от враждебни люде, като че още веднъж в обратен ред повтаря своето собствено минало, като че ли още веднъж. Той е доведен от изживяването на слепотата до онзи миг, когато гледал как биват Стефан с камъни. Ако проследим на картата това първо пътешествие, виждаме как в Мала Азия прави един голям полукръг навътре в страната, който го довежда до Дебра, намиращ се много близо до неговия роден град Тарс. Външните стечения на съдбата ни предоставят един образ, като че Павел още веднъж се връща към своите първи стъпки, за да внесе своето развитие от преди събитието пред Дамаск в своето ново същество. Обратният път той изминава после от Дебра на същото разстояние, което е изминал на отиване. В поредицата на седемте степени, които са показани с на Йоан... Грешка. <към> в поредицата на седемте степени, които са показани, е Евангелието на Йоанна. Павел изминава и последните, които у Петър липсват. В неговата съдба, изживяването пред Дамаск, отговаря точно на изцелението на сляпо родение, на тайната на шестата степен – биенето с камъни в листра показва, че сега вече започва умирането с Христа и възкресението с Христа, което в Евангелието на Йоанна е описано с възкресението на Лазаря. От сега нататък Павел е напълно свободен за своето дело. Второто и третото пътешествие го довеждат до Гърция. Призван от духа, той трябва да извърши важния преход от Азия в Европа. И точно когато това става, в деянията на апостолите започва така нареченото предаване на ние. Лука описва сега цялата част на по-нататъчните събития в стил ние. Не е случайно, че тази част с ние започва там, където Павел с придружаващите го слага крак на европейската земя. Както не е случайно, че първата земя, на която той стъпи в Европа, е древноевропейският остров на мистериите, самотраки, от който води своето духовно начало европейската култура. Там, където започва предаването на ние, ние чувстваме как гъркът Лука ликува за това, че сега е направена стъпка към Гърция – а с това и към Европа. Фатина Павел показва универсалното си образование в речта пред гръцките философи, където Диониси Аеропагит става негов ученик, който в последствие има голямо значение за развитието на християнската мисъл. Между легендарните предания за този гръцки посветен е запазено едно послание, което той е написал до Тимотея, другият гръцки ученик на Павел, който описва едно свое изживяване. За това свое изживяване той казва, че го е подготвил за проповета на Павел. В посланието се казва, че той е изживял слънчевото затъмнение, настъпило при смъртта на Христа в Хелиополис. В Египет. На същото място, където някога Йосиф е получил своето египетско посвещение и където по-късно Платон е прекарал като ученик 14 години при египетските жреци. С това описание той иска да покаже, че от сега нататък не намира вече духовното същество, на което е искал да служи в духовните светове. Духовното същество, което до тогава е изявявало своето име от Слънцето, сега било станало за него незнайният Бог, за който говори Павел. Чрез словото за незнайния Бог, Дионисий Аеропагит стига до познанието, че този незнаен Бог е слязал на земята, като е станал човек, минал през смъртта и възкресението, и за това станал незнаен в сферата на Слънцето. Старото предание ни показва защо Дионисий Аеропагит е бил така развълнуван, когато в Аеропага Павел говорил за незнаения Бог. Изживяването, което Диониси Аеропагит е имал в Хилиополис, е следното. Той като видял слънчевото затъмнение, или по-право като видял, че посред бял ден слънцето потъмняло, си казал, това показва, че в този момент въплатеният Бог страда някъде в плътта си. От това той е разбрал, че Бог е въплатен в човешкото тяло и когато Павел започнал да говори за незнайния Бог, той си обяснил цялата мистерия. В заключение ще кажа следното. В Първичното християнство намираме три ясни образа, представени чрез три фигури. Яков, по-младия водач на юдейското християнство в Ерусалим, Павел, основател на гръцкото мирово християнство и Петър, който взема средно място между двамата и основава римското християнство. Важно място между тези тримата заема Йоан, който работи в Ефес и който не оставя, така да се каже, външно историческо течение, но той е основател на езотеричното християнство, което продължава да съществува и до сегашни времена под различни форми. Външно, в по-нататъчния ход на историята, се е запазило само Петровото течение – обаче скоро то е било изопачено чрез египетския цезарски рим. Павловото християнство загинало много рано и протестантството, което претендира, че е продължител на Павловото християнство, е твърде далеко от универсалния характер, който притежава Павловото течение. В действителност, в протестантското течение – Възниква всъщност характерът на юдейското християнство, което е било ръководено от Яков в Ерусалим. Ако от духа на първичното християнство трябва да дойдат подбуди и импулси за възобновяването на християнството в настоящето, първо трябва да се върнем към универсализма на Павел и заедно с това към вътрешното богатство на някои течения, които са съществували тогава. Като течението на Йоан. Петър и Йоан в деянията на апостолите Петър и Йоан са свързани още от призоваването и те са в онзи най-интимен кръг, които са винаги непосредствено до Христа. При всички по-интимни срещи на Христа, те винаги двамата с Него, заедно с Яков, братът на Йоан. Така те са на преображението, при възкресението на дъщерята на Яир, при устройването на тайната вечеря, също и в Гецимания, а също и в двора на Първосвещеника. На тайната вечеря Петър се обръща към Йоанна да пита Христа, кой ще го предаде. В утрото на Възкресението Петър и Йоанн тичат заедно към гроба и при виждането на възкръсналия Йоан е този, който каза на Петра Господе. е! При поръчението, което после възкръсналият възлага на Петра, Петър, посочвайки към Йоан, запитва защо Йоан ги следва. Христос изговаря загадъчните думи за Йоан, които имат отношение към неговото второ идване – в деянията на апостолите те са посочени също, че вървят известно време заедно, като в повечето случаи Петър говори и върши делата, а Йоанн е като наблюдател. Той остава като една загадъчна фигура, която е като тил на Петър. Петър беше изцяло човек от Галилея и неговата душа се различава корено от юдейството. Той е бил човек, от Витсаида, което значи Домът на Рибите, при Генисарецкото езеро. Неговата душа, като че е обладана от природните сили, които го карат да избухва и да се оттегля след това в себе си. В този център на Галилея трябва да са били живи още дълго време пра-древните природни култове, сродни на тези на другите. Тези природни култове са появляли до известна степен и на рибарите от Витсаида. В Финикия също е съществувал култ към рибите, който макар и е в изродена форма е бил застъпен и у филистимците, които са били в общение с евреите. Дълго време те са се кланяли на финикийския бог Дагон който е бил изобразяван във формата на голяма риба. И когато се говорило, че между филистимците е имало много великани, с това се подразбира действието на природните сили, на които хората са ставали проводници. И магията била упражнявана чрез свързването на човешката душа с природните сили. В митовете за пророк Йона който, както ни показват римските катакомби, е играл голяма роля при първичното християнство, имаме образната форма на пра-древните мистерии за рибата, в които посвещението е било извършвано чрез полагане в гроб или три дена спане в храма, което наподобявало пребиваването в корема на кита. Без съмнение, Трудно е да си съставим една конкретна представа по какъв начин е възможно, тъй като старите популярни отзвуци от финикийско-галилейските култове продължават да действат в живота на Петра преди неговото призоваване за ученик. Може би там са продължавали още да поддържат само суеверия под формата на беседи, които са се запазили в посочените области до днешни времена – където хората са особено свързани с стихиите на природата. Вярата, че чрез изговарянето на известни думи или чрез определени песни може да се въздейства на рибите, за да се благоприятства риболова, би могла да бъде една от формите, които са възможни за продължаване на отзвука от езическия елемент между хората от Галилея. Сигурно в Петра, е... така както го описва Евангелието, се изявява нещо от силите на великаните, когато го завладява неговият избухлив темперамент. Също така и е силата на неговите думи, както на Петдесетница, така и преди всичко, после сцената с Анани и Сапфира, изглежда, че извира от старите магически предания. Ако Юда очаквал Христа като освободител на народа, а Яков като миров съдия, можем да кажем, че Петър е гледал на Него като на велик мак. И когато дойде великият мак, тогава Той ще пренесе хората в великото изтъпление и екстаз. Копнежът към екстаз определя душата на Петра. Този Негов копнеж по-късно бе изпълнен, но в друга форма от тази която той си представеше. Екстазът не дойде върху него като блаженство, а той нахлу като гециманска нощ в съзнанието, когато не беше в състояние да разбере какво става около него и, намирайки се в двора на първосвещеника, не знаеше вече действително какво става. Между Гецимания и Петдесетница неговото съзнание мина през умирането и възкресението. Книгата Деянията на апостолите в своите първи части обкръжава Петър с извънредно големи тайни. Ние виждаме как до Петър е поставен един помагач и подкрепящ ръководител – Йоан. Още в изобразяването на апостолите в първата глава, поредицата не е Петър, Яков и Йоанн, както е навсякъде в Евангелието, а сега изрично се казва Петър, Йоанн и Яков – Йоан се премества до Петър, но той не казва нито дума. Той е там само със своето същество. След събитието на слизането на Светия Дух, стават няколко сцени, където Петър и Йоан са един до друг. Първо ги виждаме заедно при изцелението пред вратата на храма, за което са хвърлени в затвора. Също и по-късно действат заедно в Самария където работи дякон Филип, Петър и Йоан отиват и полагат ръце върху нези, които са били повярвали чрез проповедите на Филип. Там се явява и Симон Магът, който иска апостолите да му продадат за пари, дара да предава светия дух чрез полагане на ръце. Във връзка с тази сцена, средновековната история на църквата опасността от предаването на духовното знание срещу пари се е наричало Симония. Оттам сцената, в която Петър и Йоан стоят срещу Симон, мага, добива твърде особена светлина. Не случайно, противостоящият носи същото име като Петър – Симон. Петър стои там, така да се каже, срещу своя тъмен двойник, който през историята на Петровото християнство – Никога не е преставал да стои до Него, но там също е и Йоанн, като едно по-висше ръководство. Петър не е още самостоятелен. Трябва да си припомним думите, които възкръсналият Христос му бе казал: Че друг ще го опасва и ще го води там, където Той не иска. Така ние виждаме Петра между своя демон. И своя гений. Зад посочените тук образи се крие една дълбока тайна на Петровото същество, която единствена ни дава възможност да отговорим на въпроса как е възможно Петър, който се беше отрекал от Христа, да стане водач на християнското развитие. Това е тайната на висшето ръководство, с което беше удостоен Петър, а също и Петровото първично християнство което ръководство е олицетворено тук, още при първите събития след Петдесетница в образа на Йоан. Сцените с Петър и Йоан в деянията на апостолите продължават по същата линия, която бе започнала още в първите три Евангелия. Сцената Петър и Йоан, както видяхме, продължават от Евангелието в деянията на апостолите до изцелението на хромия и отхвърлянето на Симона Мага. Едва след това образът на Йоан отстъпва на заден план. И при освобождаването на Петра от тъмницата на мястото на Йоанн застава ангелът. Той го замества и поема грижата в ръководството на съдбата на Петър. Едва тогава Петър се е домогнал до пълна самостоятелност и започва неговото дело. И за това той отстъпва от сцената на деянията на апостолите. В поредицата от сцени с Петър и Йоан има две възлови точки, които трябва да се вземат под внимание, за да разберем тези сцени и отношения. Тези две възлови точки разделят сцените на три раздела. Тези възлови точки са Гецимания и Петдесетница. При тези две сцени, между душите на Петър и Йоанн, има голяма разлика. За Йоан заспиването в Гецимания означава съвсем друго нещо, отколкото за Петра. За Йоан това заспиване означава излъчване на духа от тялото, за да стои по-близо до борещата се Христова душа. За Петра с заспиването започва трагичното опразване на тялото и душата от духа, което довежда после до отричането от Христа при това полярно отношение в главината на съществуването между Петър и Йоанн става една обмяна, която не е посочена в Евангелията, но която фактически съществува и е от голямо значение. На Петдесетница пробуждането на Петър има такава екстатична сила, понеже преди това потъването на неговото съзнание е било много дълбоко. Йоан е също между учениците, но той мълчи, а Петър говори. За него събитието на Петдесетница няма това значение, което има за Петра и за другите ученици, защото той отпреди е с едно по-повишено съзнание, с което е във връзка с Светия Дух и с Духа на Христа. Но и тук между Петър и Йоан става една премълчана обмяна. Без присъствието на Йоана участието на Петър в събитията на Петдесетница би било друго. Само този примиряващ елемент прави така, че екстазът на Петър да се прояви в един ясен и силен исторически ръководен елемент. Умереността, която душата на Петър може да постигне само в течение на много изпитания, е гарантирана от начало чрез съучастието на Йоанна. Преди да постигне една напълно уверена самостоятелност, Петър трябва да пине през още един преход. Този преход може да се види в сцените с Петър, за които деянията на апостолите разказва след изживяването на Павел пред Дамаск. В изцелението на схванатия Еней, възкресението на Тавита и действието в дома на Корнилии. Тук Йоанн се намира до него като мълчалив предружител. В случая Петър черпи сили от Йоан. Това, което Петър изминава като поредица от сцени, е едно участие в делата Христови от Евангелията. Тук имаме един пример за многообразните отношения, които сферата на Евангелията намира в деянията на апостолите. Тук се отразява изцелението на схванатия, възкресението на дъщерята на Яира, нахранването на петте хиляди и други.